Казвам се Станислава. Благодаря ви, че се включвате днес на този семинар, на който ще си говорим за екосистемата Амазон и как да продаваме и рекламираме успешно в нея. Преди да започнем. Преди да започнем, само да ви напомня да влезете в лидо, в вебсайта Lido.do и да въведете код Amazon. И по този начин ще можете да ми задавате въпроси на живо. Моля също така, след като го направите, да ми дадете някакъв знак в а, следо, че всичко е наред, че ме чувате и ме виждате. И. И можем да. Можем да започваме. Ам, преди, преди, преди да премина към. А, основната част. Първо да ви се представя. Казвам се Станислава Георгиева и а, в момента се занимавам с а, реклама в Амазон. Позицията ми е Амазон EPC експерт или това стои за а, Expert Pay Per -click. А, През последните 10 години по един или по друг начин съм се занимавала с маркетинг, била съм от страната на клиента, била съм и от другата страна, а, но в а, последната една година м съм основно ангажирана с Amazon и а, мога да ви гарантирам, че това е много интересна и предизвикателна позиция. Всъщност целта на, а, а, на, на днешния семинар ще е по, а, да ви покажа какво, а, какво представлява накратко и така най-отгоре един работен ден или а, какво на всеки днев, с какво на всекидневна база му се налага да се сблъсква един Amazon Pay-Per-Click специалист, за какво трябва да мисли. И а, какви са ни предизвикателствата в, а, в работата? А, ако, искате, а, по някакъв, ако искате да се свържете с мен а, след семинара, а, оставила съм контакт. А, може да ме намерите в LinkedIn или да ми пишете имейл. Също така да ви разкажа накратко и за фирмата, в която работя, за компанията. Тя е базирана изцяло в Штатите. Услугите, които предлагаме, а, са свързани не само с Amazon, но и с Google Advertising. Като най-голямата част от специалистите в нашия екип а, се занимаваме основно с Amazon. Това, за което ще си говорим днес основно е на първо място ще ви разкажа малко повече за Amazon, какво представлява като платформа. След това ще преминем през основната част, която е какво, какво представлява това да рекламираме и да продаваме в Amazon. А, това от своя страна включва няколко основни стъпки, които са свързани с. Определяне на цели, с това какво означава да се ранкираме а, на добра позиция в Амазон, защото това е важно. Какви са типовете реклама, които можем да м правим в Амазон и а, на последно, не на последно място, на последно място, като а, част от, а, от семинара, но много важна част. Как да се учим от обратната връзка, която получаваме следствие на нашата работа. А, и а, накрая, преди да преминем към въпросите, а ще ви разкажа за това защо конкуренцията в Амазон а, ни е важна и как, на какво можем да се научим от нашите конкуренти. И накрая вече ще си. Накрая вече ще ви отговоря на въпросите, които, които имате. И така да... Като за начало, какво представлява Амазон? Амазон um, е най-голямата платформа в света за um, онлайн пазаруване, като в нея към момента има... Написала съм 9,7 милиона, 9 милиона а, търговци, но... Най-вероятно са повече, защото буквално всеки ден растат. А, също така а, има 200 милиона и повече от 200 милиона активни потребители, хора, които а, си купуват най-разнообразни стоки за тези от вас, които са посещали Амазон, знаете, че там може да се намери абсолютно, а, абсолютно всичко. А, и а, съответно, до голяма степен от а, активността на тези а, потребители зависи и начина по който ние ще а, конструираме нашата реклама. А, на следващото място, Amazon има около 150, а, 150 милиона Prime Subscribers. А, това реших да го споделя с вас, а, защото е м а, по-натам в презентацията ще видите, ще ви разкажа за това а, как това да имаме Prime Subscribers и как това а, самите продавачи в Амазон, които са регистрирани за Prime, а, им помага в това да се ранкират по-добре самите Prime Subscribers пък. А, те имат, те имат повече привилегии от хората, които нямат. И това им дава възможност да се възползват от различни отстъпки, различни допълнител, допълнително ползване на услуги. За тях доставката е по-кратка и като цяло подобрява, така да кажем, общия. Общото преживяване, което имат, когато се намират в Амазон. Ам, Амазон е важен а, и от гледна точка на това, че е важен като носител на някаква информация за пазара, за онлайн пазара. Отгледна точка на това, че има 89% customer trust, което означава, че 89% от 89% от потребителите в Амазон а, твърдят, че а, следващия път, когато решат да пазаруват онлайн, отново ще влязат първо в Амазон. А, това тяхно решение, според статистиката, е базирано на факта, че цената им е а, определяща. Тоест, Амазон е лидер и в а, това да предлага най-добри цени. Ам, интересен е следващия факт за Амазон: че 23% от, от, от хората, които пазаруват онлайн, първо отиват в Амазон а, за вдъхновение. Ам, това. Това не, не означава на всяка цена, че когато влязат в Амазон, те ще си купят нещо от там. Но влизат за вдъхновение, влизат да проверят наличието на определени стоки, влизат да проверят разнообразие и използват всъщност Амазон за референция, не само за пазаруване. Ам, Амазон има също така много голяма база на. Кладове, в която складира стоката си а, това също ви го споделям от гледна точка. Нали, виждаме 185 а, а, такива центъра в цял свят. А, споделям ви го от гледна точка на това, че това има отношение, ако решим да продаваме в Амазон, а, той, той има много добра система за дистрибуция на стоките си между самите складове. И това го прави с. Това е организирано по този начин, за да бъде изцяло в полза на продавачите и най-вече в полза на клиентите, които ще пазаруват от Амазон. Идеята е ако. А, ако сме изпратили някаква част от нашата стока в а, примерно в а, склад в Германия, но се окаже, че нашите продукти се пазаруват основно в Италия, Амазон ще вземе решението да премести голяма част от нашите продукти в склад в Италия, защото това ще улесни доставката и ще я направи по-бърза за клиентите, които пазаруват оттам. И а, нещо много интересно. А, 4000 продукта се продават средно на минута в Амазон. Всяка минута се продават около 4000 продукта. Най-голямата най не най-голямата тази а, продуктите които се. Най-голямата категория, която обслужва клиенти, най-много се а, там, откъдето хората най-много си купуват, това, се, това е ам, категорията, свързана с електроника. А, и да, виждаме тези цифри, доста са а, внушителни и веднага могат да създадат усещането колко всъщност голямо влияние има Амазон а, върху ам, взимането на решения за клиентите, къде да пазаруват. Тук мога да ви... А, тук съм избрала да ви покажа този, а, тази таблица, в която може да видим къде, а, къде Амазон оперира, а, като в първата колона, която а, е Marketplace, а, там ще видим всички държави, в които Амазон в момента има активен уебсайт, в който можем да влезем и да си купим нещо. Втората колона е advertising, което означава, че само няколко държави, повечето от тях към този момент, предлагат възможността на възможност на продавачите да рекламират това, което това, което продават там. Все още има няколко държави, които а, те са само 4: Холандия, Турция, Полша и Швеция, които а, нямат а, тази функция. И а, Амазон работи върху това съвсем скоро. А, и там ще бъде възможно да се рекламират продукти. И третата колона е за физически магазини а, в Штатите а, и в. А, а, Англия вече има и физически магазини на а, Амазон, от които можем да влезем и да си купим стоки, които можем да пипнем преди да си ги купим. А, и а, така, това което, това, което се вижда също е, че най-големия пазар на Амазон. В момента е в Штатите, следва а, Германия и след това а, е Англия. И това се определя според а, нетните продажби, които се правят за година. И можем да преминем и към а, основната част. А, какво представлява, какво всъщност правим, когато искаме да рекламираме. В, аз... в Амазон. Както ви казах, това, което се занимавам аз, е, а, нали, моята позиция е Pay-Per-Click експерт. Говорим за pay защото цялата а, организация на работата в Амазон е свързана върху това, а, е свързана с това, че някой ще види нашата реклама, ще кликне върху нея и ние ще си платим за този клик. Работата, която трябва да свършим и да, да се опитаме да си гарантираме е, че след като някой кликне върху нашата реклама и ние си платим за това, след това ще имаме възвръщаемост на а, инвестицията, която сме направили в пъти отгоре. А, на първо място, а, преди да започнем да правим каквато и да е реклама в Амазон. Имаме важната задача да определим какви ще бъдат нашите цели. Да се зададем въпроса, защо искаме да правим тази реклама, какво ще се опитаме да постигнем с нея. Ам, имаме основно в практиката се срещат два типа ам, два типа. Желания сред клиентите, които са от една страна свързани с обем на продажбите, а от друга страна са свързани с бранд имидж. А, с обем на продажбите, а, когато, хората, а, из, когато хората искат да правят реклами, свързани с а, тяхната цел да увеличат продажбите си, Подхождаме по, подхождаме по един начин, а когато искаме, да, когато искаме да подобрим имиджа или да работим върху бранд-имиджа на някои от нашите клиенти, използваме други стратегии. Много е важно още в самото начало да уточним с нашите клиенти или сами за себе си, ако ние сме продавача, да сме наясно какво точно се опитваме да правим. Аз, например, имам, а, имам и двата типа клиенти. А, и в а, единия случай, в първия случай, а, клиентите, които искат да увеличават продажбите си, например, имат най-голямо -раз, най разнообразие от а, стоки. Те имат регистриран аккаунт в Амазон и а, това, което правят е да се снабдяват с огромни количества, най-разнообразни стоки, които могат да бъдат. Детски играчки, хавли, обувки, чанти и като цяло стоките по происход да нямат нищо общо една с... една с друга, но идеята е да се завъртят в голям оборот и да донесат печалба в изразена в пари. На човека, който я, на човека, който ги продава. Имам и други клиенти, които се опитват да направят, които вече са установени на пазара. Например, един от най-големите ми клиенти е с история от 100 години на американския пазар. И а, тези хора те, а, те вече знаят. Те вече имат генерирани а, много продажби а, през други канали и това, което се опитват да направят а, в Амазон, е да се покажат на, а, да се покажат на тези клиенти, които са, от, които са им бизнес клиенти. А, за да могат да си купуват от тях точно определени стоки. Те не се а, стремят към потребител, който ще отиде и ще си купи а, една единствена бройка. Те се стремят да достигнат до тези хора, които ще искат да купуват много голяма, а, много, много бройки от тях а, и да се установят като бранд измежду, а, измежду своите конкуренти. Това е първото нещо, което трябва да установим, когато започнем да водим разговори с нашите клиенти. Какво се опитват да направят и каква е тяхната цел? Разбира се, в времето техните цели могат да се променят, но независимо в кой стадий се намираме от рекламирането, ние винаги трябва да си припомняме. Този въпрос и какъв е негови и да имаме конкретен отговор на него, какво целим в момента с нашата реклама. Обикновено, когато имаме, когато имаме разговор с клиенти, как си, как си представят, че ще се случат нещата в Амазон и защо изобщо отиват в Амазон, а, има тенденция да има тенденция хората да си го представят като линеен процес. Те си представят, че ще създадем а, рекламата си в Амазон, тя ще започне да генерира някакви продажби и това ще увеличи тяхната печалба. Истината обаче е, че добрият процес Практиката показва, че добрият процес а, в, а, рекл... за рекламиране в Амазон е всъщност а, един постоянен кръговрат, който е свързан с създаване на стратегия на първо място, като си отговорим на въпроса, какво правим ние в Амазон, каква е нашата цел. Като преминем след това, когато отговорим на този въпрос, преминаваме към създаването на а, рекламната ни кампания. И след като създадем вече кампанията, минава някакъв определен период от време. В най-добрия случай този период от време е между две седмици и един месец. И това е, а, и това е някакъв дори минимум. А, колкото повече а, история съберем, толкова по-добре. И след като съберем вече тази информация, да преминем към обратната връзка, т.е. да разчетем историята си а, и какво ни показват цифрите за работата, която сме свършили до момента. Веднъж, когато това нещо приключи, започва от начало. Получили сме нашата обратна връзка, знаем какво сме постигнали до момента, знаем какво работи и какво не работи и премина и се връщаме обратно към нашата стратегия, какво може да подобрим в нея, какво ще отпадне, какви са новите елементи, които ще ам, добавим, и веднага след това сме готови да се върнем, да преминем към отново към рекламата, която сме създали. Да отидем, да променим ам, това, което вече не работи, да, да подсилим. Онова, което работи добре. И а, да започнем да си събираме още история. Както споменах в началото, и ще се връщам към това нещо и по време на останалата част от семинара, а, на първо място цели. А, когато а, говорим за цели, и определяне на стратегия, първото нещо, което трябва да си, първия въпрос, който трябва да си задем е как всъщност работи Амазон и защо, как ще работи нашата нашата реклама там. Каква е нашата цел? Всъщност тя, рекламата сама по себе си, да, накрая очакваме някакви резултати от нея. Обаче преди да дойдат тези резултати е необходимо да разберем как как Амазон ще обработва всичко, което ние ще направим като реклама. А, и а, в крайна сметка това, за което всички, в, всички, които рекламират в Амазон се борят за Високо ранкиране. Борят се за високо ранкиране, което означава най-общо казано, ако си го представим като едно състезание, искаме да бъдем на първо място, ако не сме на първо място, искаме да бъдем сред първите места. Ам, как, се случва, как се случва това, това нещо, когато, ама, когато ние създаваме нашата реклама, ще видим, че Амазон ни дава едни много добри а, предложения. А, не, не просто предложения, а, ни дава препоръки как да направим рекламата си така, че тя да бъде, а, тя да бъде успешна и така, че да обслужва по най-добър начин интереса на хората, които ще искат да си купуват разни, разни неща от Амазон. И а, когато ние изпълним тези препоръки, когато се придържаме към тях а, и изпълним достатъчно добре, ам, тогава Амазон ще ни ранкира на по-висока позиция. А за тези, които се справят най-добре с тези препоръки и съответно а, започнат да имат повече продажби, започнат да. Трупат положителна история. Те получават и а, тези баджове, които, а, които а, Амазон, им, а, Амазон им ги дава, за да а, покаже на хората, които пазаруват там, че тези продукти си заслужават. Това е основното съобщение. В случая съм избрала да ви покажа тези а, баджове, които се считат за най- елитните в Амазон, които един продавач може да получи, това са Amazon Choice и Best Seller. Как можем да получим тези, ам, тези баджове и а, м, какво, какво всъщност представляват препоръките на Амазон? Това, са, м, това е един списък с тези. Ам, това е един списък с неща, които ние трябва да се постараем да се представим много добре от гледна точка на изпълнение, за да може Амазон да ни разпознае като продукт, който си заслужава да бъде купен. На първо място, бърза бърза доставка. Всъщност тук да ви кажа това, което е маркирано в зелено всъщност, са нещата, които най-много ще зависят от нас като хора, които ще продават в Амазон. И на първо място в този списък е а, бърза доставка. Ние като хора, които се занимаваме основно с реклама, нямаме а, нямаме такъв а, опит, нямаме дори а, физически достъп до възможността да предоставим по-бърза доставка на а, на нашите клиенти. Това което можем да направим от гледна точка на бързата доставка е да съветваме а, да съветваме клиентите или продавачите в Амазон така да организират а, собствените си доставки на продукти към складовете на Амазон така че никога да не се случва а, Никога да не се случва да остават техните рафтове празни. А, и а, идеята, това как е свързано с самата реклама, че и с ранкирането. Идеята е, че ако рафтовете ни в складовете на Амазон останат празни, моментално в а, Амазон ще се изпише съобщение Currently Unavailable. Не можем да си купим този продукт в момента. Имаме възможност, имаме бутон, който ще ни даде възможност да се запишем в лист за изчакване, за да си го купим по-късно. Но това не е най-добрият начин, по който ще създадем а, отличен юзер Experience на потребителя в Амазон. А, също така, ако останем на това Currently Unavailable. Ако са ни празни а, рафтовете в Амазон, това също се отразява на ранкирането ни. Амазон не обича да промотира и да изпраща на по-високи позиции в своята ранкинг система. А, продукти, които често остават без, без тока. На следващото място са ревютите, рейтингите, които оставят а, клиентите. Затова също ние не можем, като хора, които се грижат за рекламата, ние също не можем пряко да влияем. А, но ревютата и рейтингите всъщност са изключително важна част от юзер експириенса на а, всеки потребител в Amazon. Това е така, защото всеки, който влезе да пазарува, попадне ли на продуктовата страница на, някой, а, на, на избран от него продукт? А, ще отиде да види какъв е рейтинга на този продукт и какво са написали хората за, какво са написали хората за него, какво е тяхното преживяване. И, ще, и от тази гледна точка ще говори за цялостно преживяване, за опаковка, за а, колко е полезен продукта, дали изглежда така както е бил на снимката, а, за доставка и а, колкото по-хубави по ревюта имаме, толкова а, по-високо ни ранкира Амазон. А на следващото място е Low Return Rate. Да, това е, това е някак логично, защото искаме а, не само, важно е не само хората да си купуват нашия продукт, но е важно и да не го връщат обратно после към Амазон. А, имахме такъв а, случай с моя клиентка, която продаваше много добре а, един от нейните продукти, но след а, две седмици, в които имаше страшно много продажби, а, започнаха да се. Всички тези продажби започнаха да се връщат обратно в Амазон. Какво какви бяха последствията от това, че? Най-голямото последствие беше, че нейният продукт влезе, получи статус suspended или заподозрян а, продукт, който е поставен под... Амазон започва да го изследва. И това автоматично, независимо, че тя е имала добър а, рейтинг до момента и че е продавала много, това моментално ще я върне на задни позиции в... А, а, на задни позиции и сред нейните конкуренти. Така че е много важно да, да се погрижим за това, когато представяме нашия продукт в Амазон, да сме сигурни, че това, което ще напишем за него и това, което ще покажем на а, снимката, на снимките, а, отговаря максимално много на това, което хората ще получат при себе си, в домовете си. А, на следващото място е а, като продавач да се направим, да направим себе си prime eligible, т.е. Хората, да могат, хората да могат да получават регистрирани, регистрирани в prime програмата, да могат да получават и вашия продукт, нашия продукт да е сред тези продукти, които ще бъдат доставени по-бързо. И Съответно това е още едно нещо, което гарантира добър user experience. Всички обичат да си когато си поръчат нещо, то да пристигне бързо при тях. Освен това самата Prime програма е платена, така че това е още един начин, това е още един добър начин по който Amazon ни помага да се да се ранкираме по-високо. Следващото нещо е а, да се фокусираме върху най-релевантните ключови думи и аудитории, които искаме да достигнем през нашата реклама. Това е в зелено, защото буквално това е повече от 50% от най-важното от, от нашата работа, като хора, които продават в Амазон. А, да намерим най-релевантните ключови думи. Uh, и да намерим нашата аудитория. Намерим нашите аудитории, uh, на които ще продаваме, е предварителната работа, която трябва да свършим, както с нашите клиенти, така и ние самите. Релевантни ключови думи uh, означава да. Означава, че когато хората влязат да търсят нещо в Амазон, uh, те ще влязат и ще напишат. Uh, Нещо в сърчбокса на Amazon. И ние предварително трябва да си направим нашото, нашото проучване толкова добре, че да можем да си представим какво тези хора биха написали в а, този search box, а, за да отговори на това, което ние продаваме. Искаме, когато те напишат нещо в а, този search box, да видят. Да видят нашия продукт, да се покаже сред а, първите. А, съответно, ще говоря малко повече за това, малко по-натам. Следващото нещо а, е да си генерираме, то, а, да си генерираме отлични а, рейтинги а, а, за продуктите, които продаваме. То е а, свързано с а, малко или много и с втората точка. А, но разликата в случая е, че от, в, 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 в втората точка, когато говорим за това да имаме ревюта и рейтинги, а, става въпрос, че става въпрос за това, че е добре да ги имаме много. Колкото много, толкова по-добре това ще даде, много повече информация на хората, които ще влязат да ги четат. Но, случая тук става въпрос, че е добре да, да, те да бъдат и хубави ревюта, защото ние може да имаме много ревюта, но ако те са а, неприятни, а, това няма да се отрази добре на нашето ранкиране. А, и а, последното нещо, което зависи от нас по пряк или косвен начин, това е да си оптимизираме продуктовата страница до толкова Доколкото можем по най-добрия най начин, какво означава това? Амазон също дава а, както имаме този лист за добро ранкиране, а, какво а, ще се наложи да направим за да се ранкираме по-високо. По същия начин Амазон ни дава едни такива препоръки, които са свързани с. А, това как трябва да изглежда нашата продуктова страница. Дава ни препоръки как точно да бъдат позиционирани снимките, колко да бъдат на брой, колко точно думички да има написани в описанието, колко bullet points да бъдат изброени. И ам, това е важно за нашето ранкиране от гледна точка на това, че ако си представим, че един продукт е, а, имам такъв случай с моя клиентка, която а, тя прави своите а, продуктови страници, пуска ги в Амазон, има по две изречения описание, след това пускаме рекламата, хората започват да влизат на страницата й, а, и... А, се случват две неща. От една страна или генерираме много кликове и плащаме, и нямаме а, продажби, просто защото когато, паден, когато хората падат на тази страница и нямат информация за продукта, нямат желание и да си го купят. А, и ам, от друга страна, има пък такива случаи, в които хората си купуват Започват да купуват много неща, много от тази страница конкретно. И а, след това, а, моята клиентка решава, че това е добър момент да оптимизира своята страница, да добави повече информация, да добави по-хубави снимки. Но това, което се случва, е, че веднъж постъпили много продажби на тази страница, Amazon вече е регистрирал с някакъв определен ранг. Има много, има много продажби? Супер. Има положителни ревюта? Супер. И така тя започва малко по малко да се изкачва и да придобива все по-добър ранг. Обаче в момента, в който влезе и промени а, това, което вече е било написано, Amazon разпознава това като чисто нова страница и а работата, която е била свършена до момента, историята, която е пазила до момента за, за тази страница, тя си остава за, предиш, за предишния ам, контент, който е имал до момента там. Когато започнем да... Ако решим да променяме съдържанието на страницата си в последствие, трябва да знаем и да имаме едно на ум, че това винаги ще се отрази по един или по друг начин на нашето ранкиране и в първите моменти то... По-скоро ще бъде негативно. Така че е добре да оптимизираме продуктовите си а, страници, възможно най-добре, още от самото начало, преди да си пуснем продукта в продажба. И ам, аз лично не. Ам, аз лично нямам това като задължение в, а, моята, в моята работа. Отговарям единствено за рекламата. Но. Определено си, определено си позволявам да правя препоръки на моите клиенти да обръщат внимание на продуктовата си страница, защото тя е важна не само за добрия User Experience, но и за начина по който ние ще се представим в ранковата система на Amazon. Говорейки си за стратегия, а, преди малко споменах, че едно от най-важните неща, които трябва да направим е, а, е да се да погрижим за добрия си, а, добрия ресърч на ключови думи. Когато става въпрос за ключови думи, а, има три основни стъпки, които бихме искали да имаме предвид и горещо ви препоръчвам да спазите, ако искате да имате наистина добър, а, добър перформанс на ключовите ви думи и на продажбите в Амазон. Първо място, клю, а, ресърч на ключови думи, как правим този ресърч? Първо, Искаме да имаме разговор с нашия клиент. Искаме да опознаем нашия, нашия продукт от гледна точка на нашия клиент. Да го разпитаме. Защо хората биха искали да си купуват този продукт? Ако си го купят, за какво ще го използват? Дори да ни се струва, че е напълно очевидно, повярвайте ми, за някои от продуктите, които хората, хората си купуват най-разнообразни неща, далеч не свързани само с тяхната основна цел. Това а, много може да ни помогне да сменим перспективата си и да а, започнем да, мислем, да мислим в а, друга гледна точка за самия продукт и ще ни помогне да разберем какво хората биха влезли, биха влезли да търсят в Амазон, за да искат да достигнат именно до този продукт. Затова е важно да си отговорим на въпросите: защо те биха си го купили, с каква цел биха си го купили, и ако влязат да си го. Купят от Амазон, какво биха написали точно в Амазон, за, за да си го купят, какво биха търсили. Какви са най-добрите качества на а, нашия продукт? Кои са най-лошите качества на нашия продукт? Защото в Амазон имаме възможност да а, слагаме ключови думи, които са негативни, с какво не бихме искали да се асоциира нашия продукт. А, и, а, и също така, можем да влезем да разгледаме ам, какво правят нашите конкуренти. Ще говоря малко повече за конкурентите на края, но когато се чудим каква ключова, каква, е, каква би била една силна ключова дума. Една ключова дума, която ще а, продава добре, а, можем да влезем и да видим какво правят нашите конкуренти. Сигурен знак, че една ключова дума е добра, е това, че ще я срещнем много често в заглавията на, в заглавията на продуктите, които ще видим в страницата с резултатите. След това, ако решим, можем да влезем на някой от, в някои от тези страници и да разгледаме какво, да разгледаме какво, се, какво са написали нашите конкуренти там. Uh, Най-често срещаните думи, това от една страна знаем, че са силни ключови думи и от друга страна ще, uh, ще, им, ще знаем, че нашите клиенти със сигурност си плащат за тези ключови думи, което на нас какво ни говори? Говори ни за това, че цената на тези ключови думи ще бъде малко по-висока, защото за тях, има, uh, за тях има много голяма конкуренция. След като преминем през първата, а, през първата фаза на, на ресърч на ключови думи, а, разгледали сме в Амазон, търсили сме в, а, търсили сме в Google, а, видели сме хората защо си купуват тези продукти, какво търсят, говорили сме с нашия клиент. и Имаме вече един да речем солиден списък с а, идеи за ключови думи. Следващото нещо, което можем да направим е да се допитаме до тул, който ни предлага анализ на ключови думи, които са в оборот в Амазон. Това при мен е на второ място. Тази стъпка е на второ място. Въпреки че много хора предпочитат да стартират с. С тази стъпка предпочитат, защото действително тези тулове дават изключително много информация от гледна точка на това. Колко търсения има за определена ключова дума, колко наддавания има в колко платени реклами в момента има за тази ключова дума, колко спонсорирани продукти в момента се борят за тази ключова дума. И това наистина е ценна информация. Но истината е, че по този начин можем да. Ако първо отидем в този тул и там си търсим ключовите думи а, и разчитаме само на него. Можем да изпуснем важния момент, в който, в който ще пропуснем да разберем каква е основната цел на това да продаваме този продукт. Най-лесно е една машина да ни изплюе всичките резултати на готово, които искаме да получим. Но това ще ни откъсне от. А, а, ще ни откъсне от продукта и ще ни откъсне от целите, които си поставяме и които са свързани с него. Затова аз горещо препоръчвам първо да, да си опознаем продукта и да си направим първо а, ресърча на ключовите думи, страни от всичко, което ще ни покажат туловете и след това да се допитаме до такъв... А, вече има страшно много на пазара такива а, които са свързани с а, анализ на ключови думи в Амазон и на, не само на ключови думи, но и на конкуренти. А, и можем да. А, вече след това можем да влезем там и да видим по-подробно, ако се съмняваме за някоя ключова дума, дали действително има наддаване за нея, какво е то. А, а, дали а, колко конкуренти имаме, които се борят за нея, което може да ни ориентира горе-долу за нейната цена и ам, едва, ам, едва след това в също, същото време можем да вземем и идеи от тези, ам, от тези тулове, можем, можем да влезем там и да просто когато не ни хрумва какво още да добавим към нашия списък, можем да потърсим и там различни идеи за добри и ключови думи. А, на следващото място, то, то със сигурност не е последно, то е част от първите две. Много е важно да си мислим през цялото време, да удържаме в съзнанието си идеята за релевантност на ключови думи. И а, мога да ви дам а, пример с а, а, мой а, клиент, който а, продава кафе. И а, един от продуктите, които продава е без кофеиново кафе. Но а, при разговор с тях, а, с клиента, с клиентите те а, ни бяха предложили ни казаха: ние искаме да включим а, и тази а, ключова дума а, без кофеиново зелено кафе, защото ние видяхме, че а, страшно много хора а, търсят тази ключова дума, и ние разчитаме на това, че. А, ако я включим в, а, и сред нашите продукти, ще се показваме високо в а, резултатите и начални позиции. Това, това е свързано до, с релевантност на ключовите думи и то по негативен начин, защото първият въпрос, който ние задаваме, ние продаваме ли зелено безкофеиново кафе или нашето кафе, което продаваме е черно безкофеиново кафе. Нашето кафе, което продаваме, е черно. Добре. Защо смятаме, че е добра идея да включим зеленото зелено без кофеиново кафе в нашия keyword research? Обяснихме, защото това ще ни ранкира по-висока позиция, защото хората го търсят много. Да, и след като хората го търсят много, това, което ще направят е да напишат зелено без кофеиново кафе, да им се покаже нашата реклама, да кликнат на нея, да отидат на продуктовата страница, да прочетат какво сме написали там като описание и когато видят, че никъде не пише, че това е зелено без кофеиново кафе, това, което ще се случи е, алгоритъмът на Amazon моментално ще им покаже на нашата страница безброй много реклами на наши конкуренти, които ще бъдат на 99% свързани с зелено без кафе. И а, нашия потребител ще кликне на някои от тези реклами и ние ще си останем само с плащането на клика, а, а продажбата ще отиде при някои от нашите, при някои от нашите конкуренти. Затова, когато говорим за релевантност на ключови думи, през цялото време, това, което мога да посъветвам най-горещо, е през цялото време да си задаваме въпросът. Тази ключова дума отговаря ли на 100% на това, което продавам? На 100%. Не горе-долу. Не, може би отговаря до някъде. Не, айде, ще пробвам. Отговаря ли на 100% тази ключова дума на това, което аз продавам? Ако отговорът е да, в такъв случай я запазваме. Има случаи, в които а, за някои ключови думи се колебаем. Отговорът може да бъде да, отговорът може да бъде не, а, може би. Не бих отхвърлила на 100% а, такива ключови думи. Има такива ситуации. А, не бих отхвърлила на 100% такива ключови думи, за които се съмнявам и които и датата, и нетата са ми еднакъв брой. А, това, което бих направила с тези ключови думи, е да ги включа в списъка ми, но ще ги стартирам с по ниска цена за наддаването, със сигурност. След това. Ако си спомним кръг, кръговрата, за който говорихме преди малко, когато събера достатъчно история, ще отида и ще погледна какво се е случило с тази ключова дума, за която съм се колебала. Ще видя дали имам продажби към нея, ще видя дали не ми е генерирала само излишни кликове, за които само съм плащала. И ще взема следващото си решение какво да правя с нея, базирано на информацията, която ще получа. И така. След, след като сме а, оформили нашата стратегия, след като сме си отговорили на въпросите, каква е моята цел с тази реклама, какво ще искам да правя с нея. А, и съм си направила добри, добър а, ресърч на ключови думи, преминавам към основната част, която е вече самото, а, а, самото стартиране на. Рекламите в Амазон. Рекламите в Амазон сами по себе си към момента са три вида. А не всички видове, не, не, не и трите вида се предлагат на всички възможни пазари, които показах в началото. А към момента. Например, в Штатите, аз между другото, може би трябваше да спомена в началото, аз работя само на а, американския пазар, само в Amazon United States. А, там се предлагат и трите варианта на а, платената реклама спонсорирани продукти, спонсорирани брандове и спонсориран дисплей. А, все още има някои от пазарите, които предлагат само един или два от. А, тези типове, но Амазон продължава своята работа да, и, и, а, и е насочен към това, скоро да имплементира а, всички реклами а, според нуждите на останалите пазари. А, сега ще ви покажа а, какво представляват и тези реклами една по една и всъщност, те. Какви са и ще ви разкажа малко по-подробно какви са техните цели? А, спонсорираните продукти ще започна от тях, защото ако си представим, че ние сме нов клиент в Амазон, до сега не сме нов продавач, до сега не сме продавали нищо в Амазон. А, Спонсорираните продукти ще ни помогнат да генерираме а, голям да, а, да генерираме повече продажби и да закачим да обвържем нашия продукт с определени ключови думи. Преди малко като си говорихме за ранкиране, стана ясно, че това да се а, добрите ключови думи а, имат голямо значение за нашето ранкиране. Как се случва това? когато някой влезе, ето в случая, в сърч бокса горе, пише кофи и ето и когато натиснем Enter, ни се зареждат някакви резултати. Това, което е оградено в в червения бокс, това са спонсорирани продукти, които в момента се закачат за ключовата дума кофи. А, това означава, че ако сега аз кликна на един от тези трите продукта ам, Амазон, и след това си го купя, Amazon веднага ще създаде история за мен, че ам, а, хората искат да си купуват моя продукт, свързан с точно тази ключова дума. Ще обвърже продажбата с тази ключова дума. Ам, тъй като конкуренцията в Амазон е много голяма, както нали, в началото си говорихме. Има а, това, което ни предлагат спонсорираните продукти е да прескочим а, онази голяма дупка, която се създава между хората, които вече продават в Амазон и нас, които те първа стартираме. Хората, които вече продават в Амазон, те имат а, вече имат а, някаква, някакъв ранг. Те имат история, създадена, базирана на ключови думи и продажби. Ние нямаме такова нещо. Обаче спонсорираните продукти ще ни помогнат да промотираме определени продукти, така че да могат да се показват сред първите резултати измежду нашите конкуренти. А, ето това, което виждаме тук, са спонсорирани продукти, но също така те излизат, те се показват и на продуктовите страници. В момента този скриншот е от продуктовата страница. Вече сме влезли в. Кликнали сме на някакъв продукт. И отдолу, под самия продукт, отново се зареждат най-разнообразни реклами. Това, което споменах преди малко, какво може да се случи с това да имаме нерелевантни ключови думи. Може да се случи именно това някой да попадне на тази страница да разгледа този продукт и а, всъщност ще скролне надолу и ще види още една голяма гама от други продукти, които са альтернатива на това, което ние искаме да си купим. А, и а, ето по този начин нашите конкуренти а, си а, крадат продажби от нас и по същия начин ние си крадем продажби от тях. А, Амазон дава тази възможност да се показват голяма част от нашите реклами именно на продуктите на нашите конкуренти. И както ние се показваме на страниците на нашите конкуренти, така и те се показват на нашите страници. А, и така, всъщност, да, най-важното нещо за спонсорираните продукти е, че промотират индивидуални продукти а, и че. А, когато кликнете, на, а, когато кликнете на такава реклама на спонсориран продукт, ще ви отведе директно към страницата на този продукт и ще можете веднага да си го а, купите и че основната а, основната идея е да м генерира а, много продажби на един конкретен продукт. Също така свързано с това може да се вързано с многото продажби, по този начин ни се подобрява ранкирането и се подобрява органично, органичното представяне, органичния перформанс на този продукт в Амазон. Органично означава, че органични са всички от тези продажби, които не се обвързват с платена реклама. А, когато започнем да се, закачаме, да, за, да се закачаме продукта, да се закача към определена ключова дума и това да е свързано с продажби, а, по този начин се подобрява и органичното търсене, предлагане и продаване на този продукт. Не то спира да бъде свързвано само единствено с реклама в Амазон. А, на следващото място са спонсорираните брандове. Които а, са следващата стъпка в а, нашата стратегия. А, има клиенти, които предпочитат да се придържат само към спонсорираните продукти. А, в началото, когато ви показах. А, когато си говорим за цели, как едните има клиенти, които са ориентирани а, повече към а, sales volume, има такива, които са ориентирани повече към brand image. Тези, които са ориентирани към sales volume, рядко пристъпват към спонсорирани брандове. Нези обаче, които, а, които, са, които искат да промотират бранда си, а, преминават а, много скоро и към а, спонсорирани брандове, като... Те се показват, ето сега ще ви покажат отново предишния слайд, където, а, където спонсорираните продукти са отдолу, а тук спонсорираните брандове са точно над тях. А, те се показват непосредствено под Search box и това, което е интересното за тях е, че предлагат колекция от продукти. Те не са фокусирани само върху един продукт, а предлагат колекция от продукти. Това ще видим а, като а, спонсорирани брандове на а, Search Result пейджа или на страницата в която някой, някой пише нещо да за търси в Амазон, веднага като се заредят резултатите, това е най-отгоре. Спонсорираните брандове излизат най-отгоре. Обаче, те се показват също така и на а, страницата на. А, те се показват и на продуктови страници. И то забележете къде се показват, а, точно под а, ревютата. Преди малко си говорихме за коментарите и ревютата, колко са важни. А, защото хората влизат и започват да си ги, да ги четат, за да се информират за продукта. Това е ясно и Амазон много добре го знае. И понеже го знае много добре, затова предлага на хората, които рекламират в Амазон да си сложат реклама точно до ревютата. А, така че тук а, а, какво, а, какво може да научим за User Experience в, в този случай, че когато а, хората са влезли и са започнали да четат коментарите на някакъв продукт, с спонсорираните брандове, това, което се опитваме да направим е да им кажем сигурен ли си, че искаш да си купиш това, виж, тук можем да ти предложим нещо друго, което може би ще представлява по-голям интерес за теб. А, и по този, този начин, това е още един начин, по който още една, една локация на продуктовата страница на нашите а, конкуренти, на която ние може да се покажем. Най-важното за спонсорирани брандове, което трябва да знаем е, че те, както казах, промотират, а, те показват колекция от продукти, не само един. Имат много, дават много по-голяма свобода на хората, които рекламират, да експериментират от гледна точка на креатив. И а, също така а, нещо интересно за тях е, че не може всеки да прави спонсор... не всеки, който продава в Амазон, може да прави спонсорирани брандове. Амазон изисква, а, преди да започнем да правим спонсорирани брандове, да си направим реги... бранд регистрация. Това е процедура, която също отнема някакво време. А, и а, след като обаче един продавач има регистрация на бранда си, той може да си създаде и магазин в а, Амазон. Магазините, в, магазините на брандове в Амазон приличат на уебсайт на а, бранда, просто се, в, а, просто се намира в Амазон. И това, което ни дава възможност спонсорир, спонсорирания бранд като а, тип реклама, е когато някой види нашата реклама и кликне на нея, да ни отведе или в този наш магазин. Където е събрана цялата колекция от абсолютно всички продукти, които по принцип продаваме. Т.е. тук имаме един клик, който може да, да покаже на клиента всичките ни продукти. А, и а, имаме още една опция. Ако случайно нямаме а, създаден такъв магазин, Амазон ни дава опция. Ние сами да си направим едно такова мини. Къстъм магазинче, в което да селектираме няколко продукта, които са свързани по някакъв начин с това, което показваме в спонсорирания бранд като реклама. И отново, когато някой види нашата реклама и кликне на нея, ще, а, ще го отвед... това ще го отведе а, на една страница, която ще покаже много продукти, не само един. Огромното предимство на спонсорираните брандове е, че с един клик можем да покажем огромна гама от продукти, а не показваме само, а, само един продукт. И, и така последният а, тип а, реклама, който, а, който се предлага в Амазон към момента и това е най-големия хит от година и половина на сам. А, това е спонсорирания дисплей. А, и какво представлява спонсориран дисплей? Тук виждаме, че на, а, на скриншота, който се намира в лявата страна на екрана, той е направен на а, страницата с резултати, където се показват много резултати, в лявата част на тази, на тази страница, когато скроваме надолу, можем да видим тези банери с спонсорирани дисплей. Също така, другия, ам, другия скриншот е направен на дъното на страницата, най-отдолу на страницата, под всички останали спонсорирани продукти, под след като сме разгледали всички продукти, които са заредили на тази страница, какво е характерно за, а, за тях? Какво ще видим? Е, че това е единствената реклама, която показва, че някакъв продукт предлага в момента някаква отстъпка, независимо дали е а, с, а, с някакъв ваучер, а, с някакъв купон, с някаква регистрация. Или каквото и да е единствената реклама, която в Амазон, която ни дава тази свобода, да покажем отстъпките, които прави нашия продукт. Това обаче не са най-интересните позиции, които предлага спонсорирания дисплей, а, ето това са по-интересните позиции на продуктовата страница, където виждаме. Че буквално продукта, на който е кликнато в момента, е обграден от всички възможни места с спонсорирани дисплеи. Единият се намира точно под описанието на продукта, другият се намира точно над продукта, над заглавието, а другият дисплей се намира под бутона, който ще ни отведе към покупката. Тоест, тук имаме а, много сериозно а, окупиране на страницата на, а, страницата на конкурента. И а, съответно, а, това, е, това може да бъдем сигурни, че ще ни се случи и на нас. Веднъж, а, попаднали като продавачи в Амазон, а, нашите конкуренти ще правят същото нещо и с нас. А, хубавото е в Амазон, че ни се предлага една такава интересна възможност да, да можем да а, правим реклами, които са свързани не само с ключови думи, но свързани, можем да таргетираме не само ключови думи, но и продукти. Когато таргетираме продукти, това, което се случва е именно това, което виждаме в момента. А, нашата реклама се показва на продуктовата страница на нашия конкурент. В същия начин можем да таргетираме собствените си продукти или ние това го наричаме плейсхолдери, когато искаме нашата реклама да се показва отново на нашата продуктова страница. Това е много интересна реклама. и най-важното тук, което трябва да знаем за спонсорираните дисплей, а, е, че те, как, как, реагира рекламата на, а, как реагира рекламата според търсенето на клиентите? Те, те показват спонсориране дисплей се показва базирано на, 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 на интересите на определени аудитории. От една страна, тези аудитории могат да бъдат хора, които през последните 30 дни са попаднали на наш на наша страница, видели са нашия продукт, но не са си го купили и Амазон ги ретаргетира и им казва Хей ти вече видя това. Вече видя тая а, този продукт. Искаш ли да го видиш още един път. Може би сега може би ще размислиш. А, и от друга страна а, тази реклама се показва на аудитори, които имат поведение, Amazon е засякал, че тези хора имат поведение подобно на хора, които вече са си пазарували от нашите продукти или са били на нашата продуктова страница. Амазон смята, че, а, таки, а, че по този начин ще намери още по-голяма аудитория за нашите продукти. И а, другото интересно нещо с спонсорираните дисплеи е, че а, те. А, работят освен, освен в Амазон, и извън Амазон. В случая скриншота е от а, външна страница а, на някаква новина, а, но Амазон си събира кукита и, и съответно на базата на тях решава в кой момент да ни покаже а, такъв спонсориран дисплей. Може да ни се случи да ни го показва на абсолютно всякакви страници. А, стига да имаме някаква история на търсене в а, Amazon, някакъв experience. И а, стигаме до важния а, момент, а, в който трябва. Да направили сме си нашите реклами. След като сме си определили стратегията, имаме вече реклами, те се случват. Те генерират с някаква, някакви кликове, генерират някакви продажби, или пък не го правят. И е време да видим какво се случва. Това, това го правим през. А, през огромното количество репорти, които Амазон ни дава възможност да. Да си пускаме за определен, за определен период от време и назад във времето. А, и а, това много ни помага да всъщност, на базата на този фидбек, ние по-късно ще си оптимизираме рекламата. И, а, как можем да оптимизираме и нашия листинг, но, както споменах в началото, горещо препоръчвам по-скоро листинга да се. Uh, създава в Стараем да го създадем в най-добрия му вид, още в самото начало. Репортите, които ще ни предложи Amazon, са страшно много. Uh, те, са, те могат да бъдат за uh, продажби, ключови думи, search terms. Тук може би е uh, редно да обясня каква е разликата между search terms и keywords. Uh, search term е това, което uh, Кли, ние като клиент ще влезем и ще напишем в серч на Amazon. Ключова дума е това, което сме сложили, като, а, сме сложили в нашата реклама. Това, за което сме направили ресърч и сме го а, и надаваме за него в нашата реклама. Нашата цел е search -търма, а да съвпадне а, с ключовата дума. А, търма На човека, който търси някакъв продукт в Амазон, да съвпадне с ключовата дума, която ам, ние сме си направили в а, нашия ресърч. Ще можем да видим перформанс по кампании, placements, плейсментс, това са буквално ам, тези, а, ето, тези позиции. Които имат рекламите, т.е. дали сме в топ сърч, дали сме някъде в измежду всички резултати, дали сме на дъното на страницата. Имаме такъв репорт, който ни показва къде продаваме най-добре. За съжаление, Амазон обаче, не ни показва абсолютно всичко в репортите. Дава ни някаква информация, но не цялата. И то до някаква степен това може би прави работата. В Амазон толкова е интересна, но а, имаме възможност да следим а, във времето, къде продаваме най-добре, когато рекламата ни се покаже. Дали когато се показва най-отгоре, дали когато се показва най-отдолу. И имаме, всъщност, Амазон ни дава някаква възможност по някакъв начин да регламентираме как да ни се променят цените на а, надаванията спрямо това, къде продаваме най-добре. И това, между другото, е а, всъщност е нещо, което, за което много рядко се намира информация в, а, в интернет. А, аз лично съм търсила, търсила съм статии, търсила съм видеа, търсила съм много... Uh, на много места uh, и се оказва, че това е нещо, което специално за Placements, uh, това е нещо, което повечето хора, които рекламират в Амазон, пренебрегват. А uh, се оказва, че е изключително важна част от uh, проследяването на метриките и на резултатите ни. Uh, и съответно. Uh, Имаме и най-различни бизнес репорти, които ще ни показват не само как се случват продажбите ни от гледна точка на ам, платени реклами, но и ще ни показват това как афектира органично, органичния ни, органичното ни ранкиране в Амазон. Те, както говорихме преди малко, те са свързани. А, и а, имаме достъп и до такава информация. Това, което мога да посъветвам, е, когато четем нашите репорти, да не се, обр... да не се отнасяме към тях, като само с а, там като, като ексели, които ни показват някакви цифри, ами а буквално да се опитваме да създадем история. Приказка. Какво ни казват тези цифри? Какво можем да разкажем тук? Какво се е случило във времето с тях? Има много метрики в тези репорти. А, първоначално могат да излежат много скучно, обаче всъщност носят толкова много информация, че ако човек се вгледа по-задълбочено в тях и използва целият асортимент от а, репорти, които Amazon предлага, можем това а, тотално да промени в някакъв момент стратегията ни. И начина по който ще се държим от тук нататък в Амазон. Също така, имаме, а, имаме а, много а, информация нали, във връзка с това. Имаме много информация, която а, е в интернет за това как трябва да се прави, как трябва да четем репорти, как, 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 как. Ще има много хора, които ще претендират, че едва ли не има един начин, който е най-добрия. Моят съвет е, ако правите това, ако се информирате от, от интернет, как да правите конкретни стъпки в, в репортите си, как да ги четете изгледайте много материали по въпроса, защото ще ви дадат страшно много идеи. Това не е един репорт, той не е еднозначен, той не изглежда по един и същи начин. Вие буквално може да си пускате най-различни кастамизирани репорти и те са и те ще ви донесат златна информация а, по отношение на това как да а, как да подходите оттук нататък с вашата стратегия. Това тази информация а, тази информация, а, заедно с а, информацията, която може да добием от ревютата, също може да... ревютата също могат да ни донесат страшно полезна... А, м, страшно, да ни дадат идея за страшно полезни ходове по отношение на ключови думи, които да включим. Тези... А, тези а, тулове, които споменах по-рано за Keyword Research. В тях има такива функции, които правят, които, на, които се, ще могат да направят анализ и на ревютата на ам, хората, които са пазарували в Амазон. Ам, и по този начин, когато те ще открият онези думички, които са най-често срещани. Може да видим хубавите думички, може да видим лошите думички, но при всички положения това е страхотна обратна връзка и може да ни даде страхотни идеи за това какво, как още да обогатим ам, листа си с ключови думи. Ам, и а, също така, а, имаме случаи, при които а, установяваме, че а, например според според а, ревютата, някои клиенти се оплакват от Начина по който изглежда опаковката, или това, че опаковката се е разпаднала по време на доставката. И това дава информация на продавача, на клиента от наша страна, за това да направи подобрения, цялостни подобрения на продукта си, не само на рекламата си, но. Като цяло, ревютата и репортите ще ни дадат изключително обширна, голяма картинка за това как се представяме ние в Амазон като продавачи и доколко нашите клиенти са доволни от това, което им предлагаме. Можем да се възползваме от тази информация и горещо препоръчвам <laughs> да го правим на 100%. А, така, това е. А, <laughs> какво? Това е а, нещо, което реших да а, включа като допълнителна информация от гледна точка на това, какво, какво да си представяме, когато започнем да а, правим нашите реклами в Амазон. Истината е, че голяма част от нашите реклами, а, не реклами, голяма част от нашите ключови думи. Като основна част от рекламите ни няма да работят. И това е напълно нормално. Около 20% от това, което ще направим и това, което ще лаунчнем, ще работи. Останалите 80% просто няма, просто няма да ни донесат нищо, освен информация. Това обаче, това обаче в никакъв случай не е нещо лошо. Отново казвам, че в Амазон няма един единствен начин, в който да подходим по отношение на рекламите си. Имаме цели, имаме, ам, имаме история, имаме ам, customer experience. А, и ам, тези неща сами по себе си, когато заработят в някаква комбинация, просто трябва да открием коя е най-добрата комбинация за нашия продукт. И за това. Тук моят съвет е, а, когато, а, когато, рекламираме, когато рекламирате в Амазон, подхождайте към всяка една ваша кампания и към всяко нещо, което ще а, покажете там като тест. А, правете тези тестове и не се разочаровайте от а, а, резултатите, които от резултатите, които ще получите и не са онова, което сте очаквали. А, може да отнеме време, но... А, но може и да не отнеме време. При всички положения тествайте, пробвайте. Когато не стане по един начин, пробвайте нещо друго. Пробвайте нещо друго и нещо друго и така, и така нататък, а, докато не откриете, кое е онова нещо, което работи за вас. Има страшно много... А, Хора, които продават в Амазон и много бързо се отказват, просто защото твърдят, че рекламата им не работи. Това, което, ам, това, което не е работило, е само едно или две или три неща, които са пробвали и в случая не са сработили. Истината е, че можем да имаме а, страшно много лавиране от гледна точка на това какво да направим. С ключовите си думи, с контента, с ам, описанията. И а, с а, магазина, който да си създадем в Амазон. Имаме страшно много а, места, на които можем да променим играта за себе си в положителна посока. Така че, моя съвет тук е да, а, да не се разочароваме, ако видим, че това, което сме тествали, не работи. Всичко е тест. И, и лошите, и... И добрите резултати в Амазон са чудесна обратна връзка, от която можем да пристъпим веднага към а, реформатиране на стратегията ни и продължаваме нататък. И а, преди да а, преминем към а, въпросите, а, както ви казах, искам да с няколко думи да кажа няколко неща за това колко е важно да имаме всъщност а, конкуренти от гледна точка на това, че можем да научим страшно много от тях. А, когато а, си говорихме за ключови думи, споменах, че можем, когато. Ако, ако първоначално, например, нямаме някаква идея какво би била добра ключова дума за нас, можем да отидем и да разгледаме страниците на нашите конкуренти, да разберем кои са нашите конкуренти, да разгледаме техните страници и да видим какво са направили те. Обаче. Това може да се случи, нали, както ще го правим на а, страниците с резултатите от търсенето, така можем да го правим и на продуктовите страници на нашите, а, на нашите конкуренти и веднъж, когато разглеждаме а, това, какво са направили те, как те са си свършили работата от гледна точка на оформяне на продуктовите си страници, какво са включили като ключови думи, също, по същото време, може да наблюдавате какво всъщност Амазон прави в този момент. Наблюдайте какви реклами ви показват точно в момента на тази страница. Ще започнете да мислите за това, ако тази реклама е в момента на тази страница, какво, какво ми носи това като информация? Ам, гледайте къде се показват рекламите. Гледайте след, когато напишете една ключова дума, ам, какви точно продукти ще излязат. След това. Потърсете същата ключова дума в някаква нейна вариация. Вижте, същите реклами ли ще се покажат или ще се покажат други. Ам, много е интересно и е много важно, когато продаваме в Амазон, за да го правим успешно и за да рекламираме успешно там, да, да си създадем усещането, а, че познаваме а, до някаква степен алгоритъм, да започнем да опознаваме алгоритъма на Амазон. Той няма да ни. А, не, него няма да го намерим никъде. Амазон голяма част от тайните си не ни ги издава. Обаче, всъщност, а, влизайки, скровайки в Амазон, търсейки информация там а, на всякакви теми, а, на, търсейки продукти, търсейки конкуренти, можем да съберем страшно много впечатления за начина по който Амазон работи, как прави връзката между определени... А, продукти и страници, можете също така а, а, да си направите експеримент, съветвам ви да правите експерименти, да влезете, да търсите докато сте логнати, докато сте разлогнати, да влезете през инкогнито страница а, и а, това ще ви даде, ще ви създаде впечатление за това по какъв начин работи Amazon, което ще ви бъде страшно полезно за това, а, за начина по който ще оформите в бъдеще стратегията си. Така че, влизайте в Amazon, търсете, търсете по ключови думи, ресърчвайте а, какво прави конкуренцията и а, бъдете най-добрата альтернатива, която може да се а, покаже а, на страницата на нашите конкуренти, за хората, които се опитват да хората, които са отишли там, за да си купят нещо полезно за тях. А, и това беше от мен. Благодаря ви много, че ме слушахте тази вечер. А, ако имате някакви въпроси, съм на среща да отговоря. И така. Добре, интересна лекция с добавена стойност, реални практически съвети. Благодаря, благодаря. Да, това е, много, това е много добър коментар, че ако се използва VPN има, има разлика. Това аз го правя, защото всъщност е много интересно как разбрах... А, че а, моите резултати са различни от тези на резул... как не се бях сетила, че моите резултати са различни от тези, които виждат колегите ми в щатите. Имаше момент, в който бях единствения човек в България от екипа, а, всички останали бяха базирани в щатите и в някакъв момент през шернат екран, докато бяхме в някаква среща, а, стана ясно, че а, виждаме различни неща. А, и ето затова ето затова се наложи да се инсталирам VPN, за да мога да съм сигурна, че това, което виждат моите клиенти в. ще виждам същите неща, които виждат и моите клиенти в щатите. Виждам хубави коментари. Благодаря ви много. Много се радвам, че ви е било полезно. Как се определя цената на един клик на клиент? Много хубав въпрос. А, темата за бюджета е... Темата за бюджета е изключително обширна, но това, което мога да ви кажа на този етап е, че първо да започна от там, че всъщност Pay Per Click в Amazon а, дава възможност на хора, които нямат много голям бюджет да стартират и да започнат да продават там дори с малки суми. С малки суми означава, че вие можете да си определите един бюджет от, а, нека да кажем, 100 долара за месец, които вие казвате. Аз тия 100 долара сега ги имам и само тях мога да плащам, само тях мога да използвам в рамките на месец за реклама. От тук обаче, каква е цената на клик, много зависи от това, например. От това, например, каква е цената на продукта. Каква е цената на продукта а, в Амазон. После, каква е, колко ще плати. Ние трябва да знаем като хора, които рекламират, трябва да знаем, а, колко а, от тази цена хората плащат за доставка, за складиране в Амазон и така нататък. Но мога, за да ви отговоря на въпроса, ще се опитам да ви отговоря на въпроса по последния начин. Цената на един клик всъщност се определя последния начин. Ако вие плащате за една ключова дума 2 долара, а аз плащам за същата ключова дума 1 долар. Вие очевидно ще спечелите на даването, но цената, която вие ще платите, няма да бъде 2 долара, а ще бъде 1 долар и 1 цент. Всъщност цената за клик, която се плаща, се определя на базата на човека, който е с втората най-висока сума. Обявена за наддаването. Иначе, ако трябва да си говорим за това колко, няма еднозначен отговор на въпроса каква е цената на клик. Цената на клик може да бъде, зависи колко агресивни искаме да бъдем. Минимума, който Amazon а, обявява е 10 цента. Максимум няма. Надявам се, съм ви отговорила на въпроса. Имате ли опит с български компании, които продават в Амазон и ако да, в какви сектори сте? За съжаление нямам такъв опит. А, все още все още мисля, че Амазон в България не е толкова широко разпространен а, като бизнес, от гледна точка на това да има компании. А, много компании, които да го а, към, предлагат. Но а, знам, че а, Например, казват, ако ме питате в какви сектори, а, знам, например, че а, маслото от, а, от, Бълг... от роза, продуктите от българска роза са много често предпочитан продукт, който да се продава в Амазон. А, като а, има вече и достатъчно много продавачи в Амазон Европа, които го правят. А, в Амазон ли казах, в Европа. Извинявайте. Да, има достатъчно продавачи в Европа, които а, продават продукти с българска роза. Някои от тях а, а, директно се зареждат от а, България. Така, има ли вариант за pay-as-you-go плащане? Истината е, че нямам никаква представа а, но мога да го проверя за вас а, и да ви отговоря малко по-късно на този въпрос. А, а, колкото знам, Слидо е активен до утре. Така че влезте пак, <напишите> напишете код Амазон в Слидо и утре ще се погрижа да ви отговоря на този въпрос. Добре. Има ли още някакви въпроси? Ами ако няма, мисля, че можем да приключим. А, малко по-рано приключваме, но се надявам да ви е било интересно и да съм успяла да отговоря на, а, достатъчно изчерпателно на въпросите, които сте имали. Винаги, може да се свържете с мен. А, или в а, LinkedIn, или на имейла, който съм оставила. Лекцията ще бъде качена в сайта, ще бъде качена утре. Утре след 14 часа, мисля. А, може да ми да, може да се свържете с мен или в LinkedIn, а, или а, на имейла, който съм оставила. А, какво препоръчвам? Дропшипинг или брандинг? Това, мога да ви отговоря на този въпрос, евентуално след като знам и какви биха били вашите цели. А, изцяло зависи от това, какво искате да правите с. А, какво искате да правите с вашите продажби в Амазон. Опита ми показва, че и двете, а, и, и дропшипинг, и брандинг могат да работят достатъчно успешно. Стига още в началото целите да са формулирани а, адекватно и а, да, си следваме, да си следваме стратегията, за да ги постигнем. Добре. Дали има още някакви въпроси? Ами, не виждам да идват повече въпроси, така че благодаря ви още веднъж. Че ме слушахте тази вечер оставам на разположение на комуникационните канали, които съм, ви оставил, които съм оставила в презентацията. Тя вече е качена. Дисплей, позиционирането дали е активно в Амазон Германия. Аз, както ви казах, оперирам в момента само, на, само в Амазон а, Съединените щати, но веднага мога да. Но ще, про, ще проверя това за вас и ще ви отговоря на този въпрос в а, а, Слидо. Или, ако искате, може да се свържете и с мен в а, LinkedIn, но ще ви отговоря тук. А, така, какво най-много се продава в Амазон? най-големия сектор в Амазон в момента, който продава, това е сектора на електрониката. Слушалки, лаптопи, всякакви устройства, които са за удобства в къщи, прохосмукачки, роботи. Много често се... Роботи е едно от най-честите неща, които се продават там. Целите така... Дали правилно разбирам а, въпроса, дали целите винаги са едни и същи спрямо финансите? Извинявайте, не разбирам този въпрос. Мхм. Mm -hmm. да. Разбрах ви целите винаги са едни и същи. Ако целите ни винаги са едни и същи и финанс. Целите винаги са едни и същи а, са... Дали и финансите ще бъдат едни и същи? Бихте ли препоръчали някакви книги за маркетинг или реклама? Мога да ви препоръчам. Книги за маркетинг и реклама. Отново ще го направя малко по-късно. Да. Добре. Дали има още някакви въпроси? Ами, добре, благодаря ви и аз. И пожелавам ви приятна вечер. Може да намерите презентацията вече качена на а, сайта, и също видеото ще бъде качено утре след 2. Хубав вечер и до скоро!